Отива сега един мъж в ресторант и нали сервитьора тръгва да му носи менюто, обаче нашия казал, че меню не му трябва, хванал приборите, подушил ги и казал, значи сега за първо ще искам супа топчета, за второ ще искам пиле с картофи и за трето ще искам крем карамел. И нали сервитьора малко изненадан такъв, обаче казал, нали, възможно е да е познал, нали, какво има сега нашия тук в ресторанта. Обаче отишъл, нали, при мячката кака Гинка и казала, виж сега, тук мъжа подуши едни прибори, позна какво сме готвили, вика, дай за утре малко по-старателно да измием приборите, нали. И сега отива на втория ден мъжа, пак подушва приборите, искам таратор с мусака и с мляко с ориз. И сега сервитьора пак супер изумен, това нещо се повтаряло 5-6 дена вече. И сега решил сервитьора да се изгаври малко с нашия, дал приборите на кака Гинка и казал да си ги навре така хубаво на едно специално място, да ги поутърка малко да се изгаврат с нашия. И сега носим пак приборите сервитьора, нашия пак ги подушва и казвам, значи за първо искам таратор, за второ ще искам ориз с картофи и за трето ще искам една тортичка може. И само да не забравиш да извикаш кака Гинка, че на няколко месеца не съм я виждал. Не знаех, че работи тук.